със съдействието на Здравейте, почитатели на спорта! Вие сте с поредното издание на обзорното предаване Time Out. Аз съм Красимир Николов. Започваме с Цар футбол. В среща от 22-я кръг на първата ни професионална футболна лига днес отборът на Берое победи Етър с 2-1. Сега ви предлагаме и отзивите след снощното боево реми 0-0 между ЦСКА и Черноморе и днешния успех на Дунав с 2-0 срещу Верея. Предвид на това, което беше се случило в предния матч, мисля, че при нас имаше доста така напрежение откъм това е този неприятен резултат, който едва ли толкова голям загуба заслужавахме и затова е добре за футболиста, че не загубихме днес. След това влагане, което, нали, говоря физически, което направиха, взимахме една точка. Не, че на нас не помага чак толкова в класирането, а с други идеи, но мисля, че психологически е добре за футболистите и за нас като цяло. Какво беше ключа за днешния матч, за да успеете да постигнете този резултат? Най-важното беше да не допускаме такива леки ситуации пред нашата врата, както предния матч. Подценявахме изключително много 2-3 ситуации и постоянно да сме в матча, да сме концентрирани, което е много важно, особено срещу отбори като ЦСКА. Така че от това сме доволни, от влагането футболиста. Имаме много резерви в владение на топката. И със сигурност имахме ситуации, в които ако малко по-голямо самочувствие, не според качеството на футболистите, а според ситуацията, когато се намира отбора от това, което идва от предния сезон и с първия матч, сигурно можеше да се изиграят по-добре и да отбележим гол. Но казах за това, което идваме от миналото, мисля, че трябва да сме доволни. Смятате ли, че противника ви подцени? Не знам дали не е подценил. Със сигурност не е лесно да се играе срещу ЦСКА. С тези хора, които имат в отбора и с това, което и градят вече близо година, не е лесно да се играе, дори да е имало леко подценяване предвид на резултатите тях, ние наши от първия кръг. Но пък сечение на времето видях, че ЦСКА си имаха и така, имаха и натиск, който ние пък знаехме, че с течение на времето със сигурност ще им натежават краката и при тях напрежението се покачва. И точно това ще изгледаме, че последните може би 15-20 минути имахме отлични възможности, в които ми хващахме контратака и за съжаление не можахме да изиграем по най-добрия начин. И се надяваме за бъдеще, нали, това самочувствие, което ще ни даде повече увереност, не мога да кажа самочувствие, тая точка, да сме по-добре за напред. Можехте ли да победите и какво трябва да подобрите в играта си? Ми, това го казах преди малко. От тази дисциплина да я запазим тактическа като отбор и индивидуално на всеки футболист и да подобрим и малко повече да си повярваме предвид на качества, които имат и със самочувствие да отиграем по-добре ситуациите, в които имаме за контратака в случая или да атакуваме с по-голямо самочувствие да държим топката. Това, което ми липсваше в предния матч, отбелязваш гол дома и вместо да държим топката, почнах много бързо да я предаваме на противника и самочувствието мина в тях. Бихте ли казал, че излязохте за равенството днес? Не, ако излезем за равенството, със сигурност нямаше да слагаме да играем с 4 човека с чисти офанзивни функции, плюс той Жоро Илиев в офанзивен халф игра като пред защитата. Така че излязохме със същия състав почти. Де факто и Кузма е чист нападател и игра на фланга. Така че точката влизаше в плановите, но пък играхме за да вземем 3. Има ли проблеми с контузни футболисти? Видяхме към края на двобоя. Така... Не, контузни футболисти нямаме. Да се надявам, че нямаме в случая. Вратаря има удар в слабините. И контузените са, които от предния кръг пропуснаха Миро Енчев и Мехди Фенуш. В следващия матч връщах Хасани, което е добре за нас. И имаме още и Божилов, и Станчев, които са в процес на възстановяване. Според мен нямахме нужното самочувствие, когато топката беше в нас, да проявим по-голямо търпение и да намерим слабите места и слабите звена в защитата на Черно море. Знаехме предварително, аз бях сигурен, че отбора на Черно море ще приеме играта в собствената половина. Трябваше да бъдем малко по-активни на фланговете и оттам да използваме ситуации, в които да играем предатата на противника. Днеска, за съжаление, не се получи. Другият проблем, който е,
че в фаза защита, когато загубихме топката, прехода ни беше много бавен и стояхме много далеч от противника, давахме им възможност да играят и да имат предимство. Имаше ли подценяване в днешната среща? Не, мисля, че нямаше подценяване, за съжаление. Ситуациите имаме в интересни, имахме и 4-5 положения, не можахме да си ги вкараме. Оттам с всяка измината минута отбора играеше все по-припряно според мен. Трябваше да играем, да бъдем малко по-спокойни и да бъдем с по-голямо самочувствие. Другия варенски тип, Спартак 1918, стартира с победа пролетния полусезон в Североизточната трета лига. След като в 18-ти кръг надигра с 2 на 0 Каляк Ръкаварна пред около 500 от най-верните си фенове на стадион Локомотив. Варенският Спартак 1918 победи Каляк Ръкаварна с 2 на 0 в матч от 18-ти кръг на трета лига Североизточната В група на стадион Локомотив. Срещата си игра пред около 500 зрители, като агитката на Спартаклии поднесе уникална хореография и бурно аплодира своите през цялото време. Домакините установиха превес още от начало, играеха по-често с топката и търсиха фланговите атаки. Логичното се случи в 38-та минута, когато Васко Боев откри резултата с много красив удар, като заби топката под градата. В 45-та минута домакините пропуснаха да удвоят, тъй като Георги Димитров изтърва дуспа. Халфа стреля ниско и улучи дясната града, а при добавката Михалев също не успя да вкара. Домакините продължиха да натискат и в началото на второто полувреме. В средата на втората част обаче каварници зададоха две ситуации чрез преминалия през ЦСКА Калоян Калчев. Първото уцели на пречната града, след това втори негов удар бе избит с мъка от Георги Ставрев в корнер. В 70-та минута Георги Димитров сложи точка на спора и се реабилитира за пропусната дуспа, след като получи перфектен пас от Съпков, изпревари вратаря и насочи кълбото в мрежата за крайното 2 на 0. До края варненци изпуснаха още няколко изгодни ситуации. Ето и как коментира срещата наставникът на Соколите Ингибар Ингибаров. Доволен съм от трите точки, но както се видя, има още много детайли върху играта, които трябва да работим, но най-важното, което е, че момчета създадаха положение и мисля, че вървим в положителна посока. Разбрах, че имате и някои кадрови проблеми, не сте в пълен състав. Предполагам, че надграждате в следващия двубой. Естествено, да, имахме двама наказани. Футболисти и нигерица, който картеката му още не е готова, тъй като жълта му карта от Нигерия не е пристигнала, но мисля, че тези момчета, които бяха днеска, се справиха с поставените задачи и съм доволен най-вече от три точки. Така успяхте ли за краткото време за подготовка да направите дълбочина в състава, да имате конкуренция на всеки пост? Не, за конкуренция в състава е много трудно да се говори, тъй като знаете, че ние сме отбор на един месец. Те първа имаме 15 нови играча и те първа ни предстои да надграждаме отбора. И мисля, че отбора от матч на матч ще играе по-добре и ще надграждаме. Какво бих казали на феновете за този пролетен дел от чемпионата? Би трябвало вече от Спартак да треперят. Еми естествено, аз мисля, че феновете на отбора трябва да бъдат спокойни, Спартак ще се представя достойно и могат само да се гордеят с нашия отбор и ще направим всичко възможно да ги направим щастливи. А доволна ли сте от подкрепата ни? Естествено, аз искам да им благодаря от сърце, тъй като не само днеска на матча и преди това с организация, с почистване, с седалки, абсолютно дадаха всичко от себе си момчета за матча и искам да им благодаря от името на ръководството и на отбора за подкрепата и знаем, че винаги с нас. Така и каква е целта, каквото ви е поставена пред вас и вие като амбициозен човек пред лично? Естествено, предвид на класирането на отбора, нали, много е трудно, нали, да се поставят цели, но за класиране говоря. Но нашите цели са да изградим един отбор, който от до година да бъде фактор и да атакуваме професионалния футбол, тъй като Спартак Варна място му е в професионалния футбол и няма друго място. Предполагам, искате се завърнете и в родния си дом, стадион Спартак? Еми естествено, да. Това ще ни е една от целите и предполагам, че за новия сезон всичко възможно се прави в момента. Проектанти, от община, местна власт, всички съдействат, Министерство на спорта, така че убеден съм, имаме, нали, уверението и виждаме, че се работи по проекта. За 100 годишнята си ще бъдем в нашия дом на стадион Спартак. Тоест усещате подкрепа от всички страни? Да, най-важното, което е, усещаме подкрепа от всички страни. Повечето хора са положителни и виждате, че тая положителна емоция се пренася на терена. На 4 март Спартак 1918 гостува на втория в класирането състава на Суворово.
В матч пък от 16-я кръг на елитната ни футболна група до 17 години юношче младша възраст на Черно море отстъпиха с 1-2 на лидера в класирането Ботев Пловдив, но въпреки това остават на четвърта позиция във временното класиране. Юношите младша възраст на Черно море записаха домакинска загуба с 1-2 срещу лидера в класирането Ботев Пловдив в 16-я кръг на елитната ни футболна група до 17 години. Канарче поведаха в резултата комфортно още до 20-та минута. Денислав Ангелов изпусна на три пъти да мали резултата още преди почивката, а в началото на второто полувреме Иван Иванов излезе очи в очи с стража на пловдивчани, но не успя да го преодолее. 15 минути преди последния серийски сигнал Даниел Стоянов изпълни дуспа, уцелена за игра с ръка в наказателното поле. Първоначално вратарят на гости успя да избие топката, която се удари в страничната града и се върна през Стоянов, който с глава се пак реализира за 1-2. Ето и как коментира специално за таймаут двубоя наставникът на варненци Мартин Христов. Господин Христов, очаквате труден матч, такъв ли се получи? Да, играхме с най-силния отбор в България. Реално те по резултати са първи, заслужено и по игра. Така, много съм доволен във второто по време на моите момчета. Смея твърде, че играхме по-добре от тях. Не им дахме много шанса, го на моменти държахме повече топката, говоря за второто. Лошото е, че първото по време, така като видяхме, че са командировали трима човека от мъжете, имат наистина три много хубави момчета, които имат договори с мъжкия отбор и са ги взели специално за матча и моите футболисти така и нямахме самочувствието първото по време, въпреки че което им говорих да излядат и да се надиграват с тях, да държиме топката, много грешки, изключително много грешки първото по време, слаба игра от абсолютно всички, не мога да кажа липса на концентрация, повече от страх, така че падна е първи гол, той е едното момче от мъжете, което излага 4-5 от нашите, вкара гол. Нормално нещо, всякак, момчето наистина е добър футболист. И трябваше да излезем просто по друг начин. Второто по време съм много доволен, пак казвам от момчетата. Поговорихме се на по времето, излязаха, повярваха си. По-рано се случваха нещата на вярно, да не влизам в подробности. И матчът става съвсем различен, и още 5-та секунда на второто по време. Пак липса на самочувствието ми по-чисто положение в футбола, но нашия футболист пак избърза, наместо да се спре, да я вкара, да стане 2-1 още тогава. Реално второто по време, ако оставим резултата на страна, играхме много, много добре, много съм доволен, за разлика от първото. Може би трябваше да падне по-рано гола и да имате шанси да обратно. Ами да, не имахме си положенията да падне по-рано гола, но пак казвам, и първото имахме три чисти положения. Липса на самочувствие най-вече на качества, не мога да кажа толкова, но при едни и същи хора в едни такива мачове с един така наистина много силен противник, няма това самочувствие да изиграят правилното ситуацията и прибързват. И от нас стават грешките. И първото имахме три чисти реално, нищо, че играха по-добре от нас. Вкараха ни два гола, но имаме три чисти положения. От едното, ако вкараш гол, второто реално с един такъв гол, в който се връщаш матча, става 2-2 от там нататък, не се знае какво се случи. Просто липсва ни във важните, в дребните неща, самочувствие, да можеш да изиграеш като голям футболист, да си направиш място за стрелба, да не видя много подробности, но едни същи проблеми на мъчат, които на тренировки се получават, на матчове, пак ви казвам, липса на самочувствие. И все пак с най-добрия отбор стояхте равностойно. Второто по време. Първото по време беше изцяло за противника. Второто по време съм много доволен. Повярваха си, с самочувствие раздаваха, подаваха си топката. Колкото можем естествено, имаше много грешки, имаше и за тях положение, но и имахме повече държахме топката второто по време. По-добре играхме на моменти, принудихме, нали, да кажем най-силния отбор, с пак ви казвам, с трима човека, нали, които са в мъжете да се затворят накрая. Централният нападател да мине централен защитник и да рита топката напред последните 5 минути, което е радващо. Но това първо по време няма как да се зарадвам на едно такова второ при наличието на това първо по време. От тук нататък? От тук нататък продължаваме. Ние нямаме реално цели за някакво класиране. Това си варненски момчета, които, нали, някои се качиха, ви знаете, по-нагоре, други отиваха двама в чужбина, основни футболисти. Сега играят други деца, взел съм, днес играха и добре играха момчета от по-малките. Целта е да се развиваме, да се учиме, да трупаме тези моменти с по-силните отбори самочувствие, в другите повече да държим топката, нали, в другите мачове, които повече ти позволява противника, за да може да сме готови и за такива мачове, да се развиваме. Не може да
Нямаме и селекция, как да направим тук поради няколко причини. И не може да търсим някакво класиране, Просто играеме да се развиваме. Следващия кръг Черноморе гостува на Сокол Марково. Матчът е в неделя, 4 март от 11 часа. В мъжкото ни хандболно първенство пък продължава тоталната доминация на Варненския Локомотив. Днес шампиона и носител на купата на страната надигра като гост Чардафон Габрово с 32 на 24 и остава убедително начало в класирането с пълен актив. Среща от 13-я кръг на мъжкото ни хандболно първенство Варненския Спартак макар и трудно успя да надиграе коравия тим на Национална спортна академия с 27 на 25, като по времето резултатът бе равен 13 на 13 в залата на Първа езикова гимназия. Срещата бе много равностойна и имаше непрекъсната гонитба в резултата, като се играеше гол за гол, но в крайна сметка варненци успяха да наделят над коравия си съперник и продължават битката за топ 4. По същото време пък шампион Локомотив очаквано победи като гост Чардафон Гарово с 32 на 24, на полувремето 13 на 7. Най-резултатен за железничарите бяха Бърнимир Балчев с 10 гола, а с 6 се отчетири Теодор Добрев. Локомотив остава начало убедително в класирането с пълен актив. Снощи пък във втората световна квалификация по баскетбол мъжкият национален тим отстъпи драматично на лидера в нашата група Чехия с 76 на 78 точки. Предлагаме ви отзивите след края на двобоя. Тези загуби са най-тежки. С една или с две точки. Понякога, когато загубиш с голяма разлика, това мобилизира. Сега няма какво да съжаляваме или да каквото и да направим. Каквото е станало, е станало. Имаме след 48 часа нов матч. Това е, което казах сега преди малко в съвлеканата на играчите. Ако сме отбор и ако отбор с характер, то следващия матч, резултат от този матч не трябва да ни влияе толкова на следващия. Щастлив съм отново да съм тук. Изгубихме матча, защото пропуснахме много стрелби в третата част. Мисля, че дадохме всичко от себе си. Играхме много здраво. Трябва да се абстрахираме от днешната загуба и от загубата тук срещу Финландия. Просто да излезем да играем освободено и да си играем нашата игра. На моменти просто се разконцентрираме и тръгваме да показваме нещо, което не можем, да надиграваме способностите си и затова не се получава. Силни сме, когато играем като отбор и заедно. Мисля, че бяхме малко прегорели. Тази разлика може би ни изигра лека лоша шега, която натрупахме. Надявам се да си видим грешките, да разберем какво сме направили и следващия мач да го поправим. Още спорт гледайте в ефира на телевизия Черноморе.